на Инна Жукова 22 725. До сега с по-висока оценка от тях е само представителката на Казахстан Алия Юсупова 23 925. Ще я видим по-късно в репортажа. Сега една от големите звезди на световната гимнастика Ирина Чашчина от Русия. Бронзова медалистка от последните световно и европейско първенства. Във Варна след 22 часа не можаха да тренират пълноценно в зала Конгресна. Пожелаха веднага промяна на тренировките, разбира се, за да бъдат съобразени с късното им пристигане.